Здравейте, най-официално искаме да ви кажем здравейте с моето микрофонче. След един месец несгоди, нещата се получиха. Удовлетворяващо е, когато нещата се случват така, както ние желаем. Това е съвсем естествено и прекрасно, когато го осъществим. Не винаги се случва веднага, но е важно да имаме търпението, знанието и възможността да осъществим това, което истински желаем. Сега специално ще отворя моето колече, което пристигна вчера. Просто имах ангажименти, имах това, което е вътре, така че не ми беше чак толкова спешно. Но днеска вече си ми трябва. И го отварям, както традицията повелява. Може би след поредното отваряне ще намеря някакъв по-лесен начин за отваряне. За момента така. Тази поръчка не ми е кой знае колко голяма, но пък е с много важни неща. Напитката, която е така важната, мога да кажа, в продуктите, в продуктовата гама на Forever. Тяхното алое, жълтото алое. Виждам, че малко са сменили дизайна на бутилките. Може би да се държи така. Тази не е сменена. Явно нещо пробват, не знам. За да се държи малко по-добре. Постоянно подобряват като цяло своите продукти и са изключително добри нещата. Тези 4 алое поръчах. И ето това прекрасно кремче, което е с алое и прополис. Това са основните, като цяло основните съставки. Всички кремчета, продукти идват с ето такова фолио, което е необходимо да го смъкнем. Може да го смъкнем така. Ето тук има едно мъничко ушенце. Ето е консистенцията на алоето, крема. А сега се намажа на нокътчетата, защото дълги години бях с такива ногти, ходих и си правих. Тук има едно покритие SNS, мисля, че се казваше. Разни други работи и нокътната плочица ми се увреди много сериозно. Дори получих и така отдръпване на нокътчето от нокътната плочка. Благодарение на прополиса, за този крем ще кажа друг път малко повече. Тук ми е от червилцата, много обичам да се червирам с това пръстче. Но това е положението. Ние сме перфектни, точно както сме в момента. Благодарение на прополиса, кошера на пчеличките е най-стерилното място в природата, изобщо на земята. Най-стерилното място. Прополиса има уникални свойства. Алоето също. Изобщо всички съставки са прекрасни. И когато говоря за този продукт, ще кажем малко повече за него. Сега не. Използвам го и като гел за коса, тъй като моята косичка е доста жива, което е много хубаво. Не съм успяла поне нея да я съсипа. И
се нуждае от някакво така малко фиксация, защото по някой път имам нужда от фиксация. Фиксира уникално. Много е добре и същевременно е полезно за скалпа, не утежнява, не уврежда. Знаем, че класическите гелове, спрелове, пяна за коса увреждат косата. Ако вече един скалп е наранен, има различни проблеми. Ако има косопад, самата коса не е много добре. Също така запушва косъмния фоликул и като цяло не са добри, докато тук има и подкрепа. Не само, че сте прави така фиксация, но и има подкрепа. Тук съм си приготвила една чашка, защото като цяло, когато знаем как да живеем, живота е празник. Това, ако ми го беше казал преди няколко години някой, положението, в което се намирах, просто щях да загаса видеото и да не му повярвам. Но това е истината. Животът е прекрасен, вълшебен и когато бъдем здрави и когато се свържеме с нашата истинска същност, тогава нещата се получават наистина с доста голяма лекота. Обичам да си създавам мини удоволствия и за това така стъклена кристална чаша. Това е подарък от свекърва ми. Ще си сипе алое. Обичам тази напитка. Може би в предните видеа може да го казвам повече пъти, но това е важно. Тази напитка е 99% и 7 чист гел от алое. Като тя е малко различна, тъй като това е абсолютно натурален продукт. Има витамин С и тацит. Като когато започнете да пиете за първи път, на някой от вас може да се стори отвратително. Имам приятелки, които казват, че не могат да я пият, че им е много неприятна, но въпреки това я пият, защото има ползите, дори не могат да се опишат. Те са неизброими. Когато говоря малко повече за алоето, ще се опитам да изброя някои, но те са неизброими. Тъй като аз го пия от много време, за мен наистина наслада. Мога да изпия една бутилка на екс без проблем. А пък другите вече, прасковката, мангото, берито, те имат своите ползи, тъй като имат голям процент алоe вера и същевременно имат и различни плодове, различни други компоненти. Те вече са наистина наслада за сетивата, докато тук е много полезно и на мен ми е вкусно. Пия го с удоволствие. Другите 3 напитки са мега яки. Наскоро ще има така формулата на Aloe Freedom на 4-то, 5-то алое в гамата на Forever. Ще бъде с друг вкус. В момента пием Forever Freedom, но пък аз не мога да свикна с този вкус. Пия го, защото така имаме някакви дисбаланси. И когато човек иска да възстанови даден дисбаланс, просто му се налага да пие нещо, което по принцип не би пил. Не е по неговите вкусове. Това е за днес. Това беше моята хубава поръчка, която е много полезна и е важно да правим добри избори. Важно е да инвестираме в себе си, в здравето си, в спокойствието си, в семейството си и всички други сфери, които са ни важни, за да можем да имаме пълноценен живот.
Живей пълноценно. Заслужава си.